Това беше за днес от мен. Останете с Дами Канят и се насладете на вашата неделя. Здравейте, в студиото на Дами Канят един изключителен български дизайнер Женя Живкова, чието дрехи аз имам в личния си гардероб, нося с удоволствие. В момента дори Жени съм с твой туалет. Здравей, много ми е приятно, че си тук в нашето студио. Започнах с туалета, с който съм облечена, защото държа да подчертая, че и материя, и като актуална световна модна тенденция е напълно в унисон. Така че първият ми въпрос към теб е: българката продължава ли да бъде чуждопоклонничка или вече уважава и носи с удоволствие български дрехи, произведени от български дизайнер? Здравей, добър ден и на зрителите. Смятам, че българката вече обръща голямо внимание и на българските дизайнери, и въобще на българските марки. Мисля, че качеството на нашите така творения не е лошо и мисля, че това се доказа в няколкото участия, които имахме на едно голямо модно изложение във Франция. Говориш за качество. Аз, тъй като също работя в модния бизнес, от другата страна, само че на веригата, имам усещането, че световните дизайнери като че ли започнаха да подценяват качеството на материите, залагат по-скоро на своята известност, на марката, за която правят модели. А виждам, че ти наистина залагаш на естествени материи, които са доста по-скъпи, не са толкова економични като изкуствените материи. Прави ли ти подобно впечатление на Определено ми прави впечатление. Големи марки залагат на материи, които са така почти дори изцяло изработени от полиестер или подобни смески. Също така и самото качество действително не на всички марки вече и на всички продукти е толкова добро. Това прави впечатление дори когато човек си купи нещо и се получават различни дефекти, нали, по дрехите. Аз винаги съм държала на материите и на качеството на материите, защото това е изключително важно за една марка. И българските ми клиенти знаят това нещо и може би за това харесват и облеклата. Аз също така работя и с български производители на платове, които смятам, че са доста добри. Ти си облечена в класическото червено и черно. Това ли ще бъде така водеща тенденция в новият сезон и въобще какво ново да очакваме в модният спектър? Червеното по принцип винаги се харесва от дамите. Действително за този сезон, за пролет-лято, ще бъде актуално. Черното при мен почти винаги присъства, както и бялото, и в летните, и в зимните колекции, но в тази пролетно-лятна колекция залагам отново на червеното, тъй като през зимата бях заложила на други цветове, на охра, на синьо. Нямаше толкова много червено за първи път в колекцията ми, но се оказа, че на клиентите и въобще на модните критици им липсва, но също така това е един доста актуален цвят за сезона. Жълтото, зеленото са модерни цветове, които в световните тенденции присъстват, но аз до голяма степен, работейки с различни цветове, изхождам и от това какво се харесва на българките и до някъде се съобразявам с така вкуса на българските жени. Ти изключително много държиш на силуета на една дреха. Забелязвам това от многото модели, които аз имам и които въобще съм виждала по твоите ревюта. Има една тенденция на широки, безформени дрехи. Смяташ ли, че това ще отшуми и отново ще вземе приоритет женствеността при конструкцията на една дреха? Смятам, че ще очуми. Аз също понякога следвам тези модни тенденции. Колкото пъти съм залагала на широки дрехи, примерно с по-широки рамене, по-широки ръкави, мога да кажа, че това специално в България, а и като че ли и масово хората не го възприемат, защото тези обемни дрехи и особено в горната част създават обеми на самото тяло. А когато и жената е по-едра, става още по-така неприятна визията. Действително, световните тенденции в момента са изключително заложили големи марки, които не смятам, че като така характерна линия за тях е този стил, но пролетно-летните колекции наистина са с много така обем в силуета като цяло.
при мен това няма да присъства, тъй като, както казах, съм пробвала и не се възприема. Изчерпват ли се идеите на световните дизайнери? Като че ли те вече имаш усещането, че като че ли няма какво ново толкова да представят? Изчерпват се, естествено, кой не се изчерпва, всеки, нали, взаимства и от други дизайнери, и от други марки, копират се, много ми прави много впечатление. Се копират, да. Последните години изключително много се копират. Прави ми впечатление, че изключително много залагат на животинските мотиви, на лъвчета, на тигърчета, на маймуни по облеклата, което така придава един детски вид, според мен, на тези дрехи. Понякога се чуда как големи марки изобщо могат да ги продават тези облекла, защото аз лично не бих си купила такава дреха. Може би продължава някаква такава да се купува, такава идея да се купува дреха на известен дизайнер, а само заради името, а не толкова заради това какво представя в своята колекция. Може би тази тенденция, за която казах, може би да е насочен и към по-младите хора, нали, да могат така да обхванат и една по-младежка група, но разбира се, тези млади хора по-трудно биха могли да си купят една скъпа марка, защото независимо, че и материите са с по-ниско качество, според мен цените никак не са по-ниски. Те даже се увеличиха в последно време неколкократно така и като че ли се получиха два полюса на изключително скъпи дрехи и на тези, които са на много ниски цени. Струва ми се, че липсва вече този средният сектор в модата, който е за работещите, за хората, които имат определени средства, могат да отделят от бюджета си. Да, и аз така мисля. Много малко марки останаха в средния сектор с добро качество, според мен. Има такива, за световни марки говоря, но според мен намаляват. Може би по-новите марки, по-млади дизайнери да залагат на нещо подобно, нали, като качество, което да е по-добро, защото все пак трябва да се налагат, но наистина тенденциите са много така странни последните 2-3 години. Да, това затруднява ли допълнително българските дизайнери? Тази нестабилност въобще в модния сектор, говорейки в световен мащаб? Ами, какво да ви кажа? Трудно е по принцип на българските дизайнери. Като цяло, нали, потреблението в България не е чак толкова голямо. Аз казах, че много български дизайнери се харесват в чужбина, но като че ли, може би, държейки на качеството и в крайна сметка работната ни ръка тук не е толкова ниско платена. В нашия бранш цените не са и толкова ниски и това се показа, нали, на тези участия в Париж, на които бяхме. Просто нашите цени те не са чак толкова високи, но възприемайки ни като нова страна, която участва, като неизвестни дизайнери, цените им се виждат високи. Те очакват, може би, по-ниски цени. Да, от страна, очакват, която няма все още изградено име в модния, да, сектор. Ти отново, предполагам, ще представиш новата си колекция на ревю този, да, сезон. Този сезон с фотосесия ще я представя. Пролет, лято ще бъде, нали, колекцията. В момента я изработваме. Така че да, съвсем скоро, след около месец и половина, може да очаквате новата колекция. За тенденциите мога да кажа. Да, разбира се. При мен, да, използвам така много жакардови материи в тази последна колекция. Интересни така разработки има на тези жакардови материи. Тъфта, леко релефни са тези, по този начин изтъкани, нали, материите. А като дължина, каква да очакваме актуалната дължина? Късо, дълго? Актуалните дължини са много разнородни въобще за сезона. За всеки вкус. За всеки вкус, но аз залагам на по-късите. Над коляното, около коляното и малко примерно под коляното. Ти в момента си с една пола, която е, нали, в тенденциите, бих казала, дори и за лятото, но честно казано, дългите поли се продават, дългите рокли по-трудно. Макар че на мен ми харесват. Да, на теб ти харесват, тази, ти си висока, да, и много добре ти този. Ами, благодаря ти, Жени, и пожелавам успех на новата ти колекция и отново да бъдеш гост на Дами Канят. Благодаря и аз.